Удивителният Иран. Едно пътешествие в сърцето на историята и културата. Саади, поетът на любовта и мъдростта, учителят в световната литература. Защо Саади е глобален? Чудили ли сте някога защо името на Саади блести сред най-големите имена в световната литература? Защо творбите му продължават да вдъхновяват хората по целия свят, дори векове след създаването им? В този епизод на подкаста Удивителния Иран ще разгледаме живота и творбите на Саади, вечният поет на Иран и една от най-влиятелните фигури в историята на литературата и културата на света. Животът на Саади от Шираз до всички краища на света. Мушаррафуддин Муслих ибн Абдулла, известен като Саади, е роден около 606 година по хиджра или 1210 година в град Шираз. Неговото детство съвпада с инвазията на монголите в Иран, което оказва дълбоко въздействие върху живота и творбите му. Саади пътува до Багдад, тогавашен център на науката и културата, за да се обучава в престижната школа Низамия, където изучава различни науки. По време на своите дълги пътешествия до различни страни, включително Шам, Хиджаз, Йемен, Египет и Индия, Саади натрупва много преживявания, които отразява в своите произведения. Тези пътувания не само разширяват неговия хоризонт, но и го правят един от първите ирански писатели, които въвеждат концепцията за глобализация в литературата. След години пътешествие Саади се завръща в Шираз, където в спокойствието на този град създава двата си велики шедьовъра – Голестан и Бустан. Шираз, родният град на Саади, се превръща в източник на вдъхновение и продължава да бъде символ на любов, литература и мъдрост в неговите произведения. Дъщерята на Саади – символ на влиянието на мъдрата иранска жена. Саади, освен със своите произведения, е известен с близките си отношения с семейството си. Според разказите той е имал умна и образована дъщеря, която насърчава да учи и да се стреми към знания. Дъщерята на Саади, която се отличава със своята интелигентност и интерес към литературата, е символ на ролята на иранската жена в предаването на мъдрост и знание. В разказите и стиховете на Саади тя често се появява по косвен начин и оказва трайно влияние върху неговия поетичен и морален поглед. Един от разказите на Саади за съвет към дъщеря му гласи: знанието е съкровище, което никога не свършва. Ако искаш да постигнеш както този свят, така и отвъдния, ключът към тях е само в науката и знанието. Тази дълбока връзка между Саади и дъщеря му показва значението на знанието, мъдростта и любовта към семейството в живота му. Саади, като грижовен баща и мъдър учител, се стреми да насочва дъщеря си по пътя на морала и науката. Този поглед е символ на важността на мъдрите ирански жени в отглеждането на бъдещите поколения. Бустан – шедьовър на мъдростта и етиката. Бустан, едно от най-големите произведения на Саади, е поетичен сборник от морални и мистични разкази. В това произведение Саади разглежда теми като справедливост, любов, аскетизъм и човечност. В този свят съм щастлив, защото светът е красив с присъствието на моя възлюбен. Обичам този прекрасен свят, защото целият свят принадлежи на моя възлюбен. Голестан.
съкровищница от разкази и мъдрост. Голестан, прозово произведение на Саади, е едно от най-големите шедьоври на персийската литература, преведена на много езици по света. Тази книга е сборник от кратки и положителни разкази, които с прост и изящен език предават дълбоки значения. Един от най-известните разкази от Голестан, посветен на любовта и милосърдието, гласи: един цар наказал един от своите роби за малка грешка. Робът, който от страх започнал да плаче, в крайна сметка признал, че любовта и добротата сближават сърцата и премахат всички трудности. Тази история илюстрира дълбокия поглед на Саади към човешките етични ценности. Въздействието на Саади върху световната литература. Саади с творбите си оказва дълбоко влияние върху световната литература. Произведенията му са преведени на множество езици и са вдъхновили редица големи западни писатели. Поети като Гьоте и Виктор Юго са се възхищавали на идеите на Саади, като са го възприемали като учител по етика и човеколюбие. Гьоте в своя западно-източен диван е повлиян от стиховете на Саади и възхвалява човешките и мистични концепции в творчеството му. Виктор Юго в своите стихове и произведения също изразява възхищението си към хуманистичния поглед на Саади. Саади с вечните си дълбоки творби ни учи, че човечността, етиката и любовта са стойности, които надхвърлят граници и времето и остават вечни. Той остава една от най-ярките звезди на небето на литературата и културата на Иран, и не само Иран, и целия свят. В следващите епизоди ще ви представим още истории от удивителния Иран. До тогава бъдете щастливи и изпълнени с познание.